Преса упражняват домакините и ето, че успяха да отнемат топката. Подаване към Доре. В последния момент шпагат на Ранджелович. От Йордан Христов, Вандер. Много хубав удар на бразилеца. Ето го първото добро положение за гол. Ето го центрирането. Удар с глава. Спасяване блестящо на вратаря на гостите Божидар Митрев. Все пак чудесно спасяване на Стан. Илиев, бившият футболист на Локомотив Пловдив, не е много долюбван от феновете на жълто-черните. Центриране на границата на наказателното поле. Паднал футболист на Ботев на тревата. Удар от дистанция в аут. Пространство пред себе си. Дали ще го използва? Влиза в наказателното поле, шутира. Подложи крак защитник на Ботев. Важен момент. Минутата е 35-та. Засилва се Вандер. Внимание! Удар над вратата. Има този навик да поема топката на тъч и да влиза навътре с нея. Сега Доре! И това е гол за Ботев Пловдив. Първият случай, в който Феребори Доре бе изпуснат. Александър Бранеков след този пас на Хамза и с завъртането да скъса мрежата на Локомотив София. Много важен момент за Ботев Пловдив. Няма засада. Доре, удар на Доре, праща топката в мрежата, но бе вдигнат и флага с леко закъснение от страничния рефер. И коректно е била отсъдена засадата. Струва ми се, на една линия бяха обаче Доре с Ранджелович. Доре. Добре взаимодейства с Вандер Виера. Той се измъква от шпагата на Том в наказателното поле. Връща топката назад към Йонес Хамза и невероятно спасяване на Божидар Митрев. И с едно докосване удара на Йонес Хамза. Нарушение. Играта обаче продължава. Опит да бъде прехвърлен на Адам Стаховяк, който бе излязъл малко напред. Бразилецът търси напред Димитър Илиев, който владя с гръб към вратата. Връща назад. Изстрел и Адам Стаховяк се справя. Отсъди несъществуваща засада. Сега обаче няма високо вдигнат флаг. Ботев напада чрез Доре. Той връща топката назад за Йонес Хамза. Той остана малко зад нея. Прекалено слаб удар, за да затрудни. Станислав Тодоров, ето го и удара на Маркино. Стаховяк боксира. След това Бранеков и самопожертвователно Минев в краката. Минев получава в ляво. Тръгва да играе на двойно подаване. То се получи. Прекрасна атака на Ботев до тук. Йонес Хамза. Удар от воле, 2-0 за Ботев. В 72-та минута атаката на Ботев Пловдив свари защитата на Локомотив София. Неподготвена развитието на цялата атака. Изтегли се малко по-назад Йонес Хамза, копна топката и този удар от воле на Луис Педро просто няма как да бъде отразен. Може би е хубаво да пуснем повторение от самото начало. Зародише на тази атака. Двойните подавания между Минев и Луис Педро. Локомотив и Ботев. Сега тръгва Хамза. Възможност за трето попадение. Удар на Йонес Хамза покрай вратата на Божидар Митрев. След това греши Румен Трифонов или не. Хаджиев бе това. Йонес Хамза срещу трима. Измъкна топката Мариан Огнянов. Абела не се гласи за удар. Не го прави. Сега Йонес Хамза от малък ъгъл и това е 3-0 след автогол на Александър Бранеков. 85-та минута. Гол в тази ситуация. Ето още веднъж прекрасен ориентир границата на наказателното поле. Няма засада на Йонес Хамза, който извади успоредно топката на голината и в опита си да я изчисти. Александър Бранеков я изпрати в своята мрежа. Няма да ме репликираш. Иво Иванов. Добре излезе за първа топка Иво Иванов. Това е чудесен шанс за Локомотив София. Удар на Иво Иванов и резултата е намален. Чудесна солова акция на Иво Иванов в 88-та минута. Отпускане в редиците на Ботев Пловдив. Прекрасен рейд на Иво Иванов, който изпревари съперник за първа топка, напредна и много технично изпрати топката в ъгъла на Адам Стаховяк, който не мръдна.